Клинично здраво. Клинично здраво. Диагнози от слънчев бряг поставяш. Мога ли да напиша, че кучето клинично здраво на декларация? Да. Кучето Да, е здраво, да. значи за него аз ти гарантирам. Да, клинично здраво. Само да ви питам, Кучето е здраво. Амбулаторен номер трябва да ти дадат там Вие, идентификационния ветерани номер. лекари, питате Сулю и Пулю. Не бе, аз не знам. Ама му стара. Ми като нищо не ти обвинява пък лекара, какво? Откага ние сме ветерани лекари, знаем какво значи клинично. Лекуват с спрей само, бе, господине. Какво? Аз моля господин Петков да лекува това куче, Нели. Той казва, само след като напуснеш ти приют, аз мога да се погрижа за него. Защо не иска пред мене да го се погрижи? Пироговката отидете вътре на операция на баща си. Добре, и как се погрижи? В съботата го извадихме, червата му изтичаха. Така ли е погрижването, Не съм господине? присъствал, не знам за добре, ма има снимков материал и е говоря по покриза. принцип за хората тук, Така ли които се са лекува? компетентни. Така ли Които се са лекува? компетентни, които са Вместо да свършили това кажат, нещо. абе хора, като можете помогнете. Иззад му за дипломата на доктор Ама Петков. язък е за вашето държание, госпожа. Моето държание е отклик на това, което е тук. хора да си гледат работа, поне Моето държание е такова, каквото е на хората тук. 2 месеца ги оставете да си вършат Мъчат работата. животните, Абе, господине. мъчат животните. Добре, доктор Петков е крив. Като си отиде доктор Петков, ще се оправят ли работите? Ще ги оправите ли вие? Вие ще ги оправите ли? Дето знаете много, дето всичко разбирате. Обичат животните. Вие не обичате животните. Така, ти обичаш. Ти обичаш живота. Дали присъщите долу така говорите, дето се пенсионира, бе? Това се казваше Петков 4 години. Нали на него му надехте душата, бе? Говорете за мен, ако Вие какво не ми говорите? Нали на него така му надехте душата, му говорите? знаем много добре какво е ставало до приемането на закона и какви убийства. Има го в видеоклип, направен от такъв голям режисьор. Стилян Иванов, отворете Google и погледнете как в Сеславци са убивали животните. С лопатите. С брат ви. Да, с Да. лопатите. И след това на ориз. Има го документирано. И ги готвят с ориз и ги ядат. Може. Може, да, вкусно е, да, ял съм. Да, с Може, дивеч. съгласява се, може, да. Милосърдие, Сеславци. Тук. И кожата му замакна си чиста колата. Нали? Господине, верно не обичате Моля. животни. Не може такива хора да работят тук и да се подигравате с животните. Нахапани, ето го Бруно стои с 2 големи кучета си Ама изповяда вие сега. Вие самия факт, кръстите ръцете тук като и доброволец слушате си казвате, райите. че тук ще ме карат да чиста войната. Какво ще Аз ги чистите изчистих, друго? господине. Ама какво ще правите друго? Изчистих. Какво ще правя ли? Ще наблюдавам, защото Какво той ще иска наблюдаваме? собствено. Наблюдаваме ние, контролните органи. Така ли наблюдавайте, де. Доброволци. Наблюдавайте. Доброволци сте вие. Пушите цигари с тях. Доброволци сте Елате, вие. вижте какво става. Идвате Днес се вътре разгледайте. да чистите, да работите. Когато Така кажем, работят хората в зоологическа градина, така работят и на други места, където съм бил. когато човек обаче констатира нарушение, вие защо не вземете внимание? Взимаме внимание, естествено, на първата жалба, естествено си губиме времето да ви слушаме вас. Това е. Какво е за 4 часа тук си губа Ние ви времето. губим времето Абсолютно, и категорично. жалбата ми е неправомерна, така ли? От това нещо, което ще се свърши за половин час, станаха 4 часа. За Ма половин час... сърдете се на господин Ама Нейков! Той си тръгна Нейков, Ма почна да сърдете си се на говори нещо, господин вие го Нейков! прекъсвате и веднага почват Аз не големите искам скандали. да говоря господин Нейков, вие защото го той ще прекъснахте. говори до вечера. Еми до вечера, Санто. Мен не ме Ние интересуват сме хората, които ще странични му неща. кажат. Нейков, спри. Защо да ги И му спират? казваме. Хората искат да си вземат животните. Защо ги спират? Значи казвам ми, като разреши директора. И до 6 часа да е на работно време. Докторе, мога ли аз нещо да ви попитам? Кажи, Понеже госпожа. по наредбата, трета точка в наредбата гласи така, че за подобряване условията в приюта, значи аз имам право, това е което и правя, има всички са свидетели. Да. Значи аз идвам тук, почвам да ми е хранилки, поилки, Чудесно. така, Да. под скаричките някъде, защото не е успяла в стилета, дигам скарата, значи почиствам. Да. Значи лично доктор Петков ми забрани онзи ден и ми каза, вън от приюта, напусни, нямаш право това да го правиш. Аз казах, доктор Петков, не е вярно, аз по наредба член 3 имам точно това право да правя. А той така ми каза. Не ви правете така, ако обичате. Това е свидетелство. Не ви правете така. Доктор, аз само искам да ми Доброволките курви. и да чисти и да помагам на Ако мен ме нарече той курва, всеки път само един път ще го избабаня в момента и да
после да ме съди тогава. Ето, не могат да лъжат това. Не могат да лъжат. Да, знам какви. Преди няколко месеца госпожа Илинка Калпакова, защото бях свидетел на едни неща, които съм си пуснала и жалбата. Той не беше още доктор Нейков на работа, беше доктор Кърджев. И тогава аз бях свидетел на едни неща. Доктор Петков, защо правиш такива Така, работи? знаеш ли какво стана? И госпожа Илинка Калпакова лично ме заплаши и ми каза, аз имам право да споделя с вас, защото аз сега ще го напиша в открито писмо. По всички институции. Значи, госпожа Илинка Калпакова, лично тук пред свидетели, доброволци, се обърна и ми каза така. Искаш ли да те изхвърля от приюта? Искаш ли да те изгоня и ти повече тук да не влезеш? И аз казах, няма да можеш. И тя тогава се обърна и каза така. И тя тогава се обърна и каза така. Ще видиш, ще стане. Ще видиме. И ето тя започна да настройва когото може. Значи тя настрои доктор Петков. В началото тя се държеше лошо дори с него. Свидетел съм. Така. Значи, аз искам само това. Никой да не се занимава с нещо. А ако аз нещо наруша, моля, нямам нищо против. Но да не ме клеветат за нещо, което не съм направила. Аз искам само... Ето, аз казах какво искам. Да чистя, да мия, което е по точка 3 от наредбата. Имам право, нали, докторе? Да се доизкажете. След Любо няма да ходиш да миеш. Не е след Любо, докторе. Вместо Любо. Ако ходиш вместо Любо или след Любо, Любо да си вземе шапката и да си отиде вкъщи. Това вие го оправете. Вие сте управител, това вие трябва да го оправите. Значи не е така. Той няма време. Те нямат време. Значи ето доктора каза, че аз имам пълното право, значи да помагам... Не нарушавайки вътрешния ред на предприятието. Нищо не нарушавам, докторе. Аз само тук що го разбирам. мия чиста и... Създавайки някакви отношения вътре с Любо. Не е така, извинявайте, не е така. Точно тук беше на 11 и на 12, като беше, например, деня за отворените врати на Сеславци. И аз дойдох лично от Пловдив. Извинявайте, ама имаше хора, които искаха да осиновяват куче. Нямаше кой да направи документите на животните. Как да го направи в неделя? Ма не ме интересува, след като сте го... Ма чакайте, след като е ден на отворени врати, ти трябва да осигуриш този персонал. И излезна, че ти не си вършиш работата. Това не съм казала, доктор. Виждате ли как се изопачава току-що думите ми? След тебе работя. Вместо каза, вместо. Ето, в момента той изопачи. Той го извъртя. Кое сега? Жената си мие, дали е чисто или мръсно, тя си мие. Не е така, Любо, значи само където е мръсно. Сега какво да кажа? Ето тук има на 2-3 кучета, където си... Не е на 2-3. Значи, може ли да извикаме Николай и гледача? Няма нужда още ставки. Ама не, искам да чуете. Значи, ето в момента ме клеветите и вие го допускате. За това говоря, защото пък, например, в деня на отворените врати... Ето, не бива да бъдете пристрастен, а трябва наистина да погледнете открито на нещата. Добре, ръководството, защо така по принцип гледа с... Нали ви казах защо? Защото преди време имаше тук проблеми. Значи с едни смъртни случаи, с един от екипите. Аз ще ви дам един пример. За това те ме нарочиха някои хора. Ме нарочиха, защото аз бях свидетел на тези неща. Зоя, от Петков има... Аз ще ви кажа... Ще напиша открито. Открито писмо ще напиша. Значи до всички институции, отговорни. Всичко това, което аз съм, чувствам, че ми е нарушено правото, аз ще ги напиша в открити писма. С копия до всички, значи до Обреха, до Бабри, до президента. Да знаеш, че Зоя ще вземе место. Ето виждате ли сега как се говори? Да знаеш, че Ей, така ги насъсква. Ей, така ги насъсква. Така, значи... Зоя, моля се, обясненията днеска не сме се събрали. Имам ли право да разговарям с доктора? Ето виждате ли, той ми отнема правото да ви обясня. Виждате ли, доктора? Да, ще дойдете да обясните. За мен това не е редно. Специално ще дойдете. Ето, както ви искате, аз оставам. Кажете ми кога да дойда да ви обясня за един случай, който аз го видях на 12. Не, сега, за всички случаи по принцип, аз за това казвам, че в едно такова, като трябва да има разбирателство. Трябва да има разбирателство. Точно така. Трябва да има спокойствие. Трябва да има спокойствие от страна на обслужващия персонал, като директор, като лекуващ лекар, като останал и така нататък, да си вършат работата добре. Никой не им пречи. Не, поне аз не им преча. Не знам кой, но аз не. Освен пречене става нещо ужасно. Аз не ви преча. Господине, само ще ви кажа едно нещо. Докараха го кучетата вътре. Не е лесно.
Това е много лесно. В един момент те тръгват Няма да се значение. сбиват. Ние търсим Аз тук смятам, че гледач. аз Любо тук не дойде. успея да Ритна докажа два пъти правото си. Аз решетките. ще го Те докажа се на друго поуспокоиха място. малко. Точно след го 2 докажа, минути доктор, се оказа, ще че отиде там на имаме всички разгонена детектори на женска водата. с 4 мъжки. На този апарат. И ще търсиме отидем хора, изследваме. които Да нали, видим какво още не говори се бяха истински, какво заклещили. лъже. Да дойдат да я А и махнат. най-големият И детектор той е онзи ми казва, отгоре. ти в качеството си на какъв искаш това да стане. Разгонена. Затворена. И се заклещиха. И му казвам, вие какво ще правите тук? Това животно трябва като се разклеща, защото не мога да го разклещиш нали, на момента. Трябва да се изчака, да се махне. Не се ли махна? Ти кой си да ми държиш такъв тон, напусни обекта? Ми какво? Разбира се, ти почна да ме викаш, едва да налиташ да ме биеш. Кой е да идвал да те налита да те бие, бе? Да викна ли доктор Марков? А доктор Марков, дето па изобщо не беше даже в униформа, как да разбираш, че е доктор? Няма значение. Ми как няма значение? Как не такова? Какво такова? Аз питам, това нормално ли? Това удобно? Такова. Марков ми казва, ми то си е вика ефект. То си е вика рефлекс. Нали тогава се запознах, защото и ми направи даже забележка да не му викам господин, а да му викам доктор. Защото той явно не е и мъж, за да е господин. Искаш ли да го кажеш пред него, че не имаш? Да го викнеш? Аз му го казах още миналия път. Аз сега няма какво да му го повтарям, ти му го казвай. Ма не, аз на него няма какво да му казвам. Вие, господине, имате ли разрешение да ме снимате мен? Знаете ли си, че нямате право мен вие да ме снимате? Че аз вас не ви снимам. Защо съм два пъти ме снимате? Знаете ли какво е това? Без моя съгласие не мога да ме снимаш. Това хубаво. Аз не снимам. Кой ти решил да ме снимаш?